Таня, трябва да ти кажа нещо. Доста време ми измъчва, вече не издържам, затова просто ме чуй. Това е. Това е. Ти кой си вече? Офа, също не съм решила, нямам време вече. Таня, трябва да ти кажа нещо много важно. Филип говори по телефона. Ало. Да. Офа, че Филип само ме занимава тук да го пусти. След малко да намило, хай. Таня. Това, което ще ти кажа, може би няма да го разбереш. Но... Мило, нямаме време да се обясняваме. В момента ще излизаме с моите приятелки и те вече не чакат даже. Аз тия няма да изляза. Тия! Мило, тия! Уважавай малко моите приятелки. Та няма значение какво са, аз тях няма да изляза. Нямам какво да си кажа. Ще ми надуете главата с женските си глупости. Плюс това нямам с кой да пия една бреда даже. Освен това, имам по-важна неща за правене. Файде, мила, аз как мога да излизам всеки път с теб? Идваш! Вече ти казах, няма да дойда. И за какво се поръча тогава? Да ти прави компания. То точно отдолу в центъра. Това е заведение. Ще ходим утре на мола, после ще посетя на това заведение. А, добре, аз това ще да си имаме. Това е камино, направено от свещ. Това е направо нещо уникално. После още е бутино. Козано купувам, Матю. Човек, не знаете как ще се кажа следващия епизод. Има и за ядене. А. Има сладки. Добре. По-забавно, когато си играеш, като ти играеш по цял ден. Другия път пак дойдеш. Никога повече. Таня, опитвам се да ти кажа нещо цял ден и... Мило, печката пак не работи. Ами да, аз... Какво ще вечеряме? Всъщност мислех днеска да вечеряме навън. Добре, къде ще идем? Пица? Не. Китайско? Не, мръзна ми вече. А риба еде ли ти се? Въобще не ми се еде риба. Риба не се еде. Скара? А, не, не. Много е мазно. Добре. Българска кухня. Кошен там, шкембели. Хубаво. По една баничка. Добре, Таня, не знам. Ти кажи къде искаш да отидем. Все ми едно, където ти кажеш. Филип, защо седнахме тук? Не знам, Танчо, ли каза аз да избера? Филип, защо седнахме тук? Защото Ванката работи тук и... Ей, Ванка! Дай една бира! Майто, дай една бира на Циляка! Таня, опитвам се да ти кажа нещо цял ден. Затова ще карам направо. Всичко започна в една самотна вечер. Аз бях сам и се лутах с улиците на града. Тогава видях нещо в тъмнината. Кой знае къде се е тянала тая маска. Цяла вечер търся и... Ето е! Сега вече няма къде да ми избягаш. Помощ! Кузници! Кой става там, бе? Грузни костейки, сега си ги купих! Оф, нямам време да се занимавам с тия грузници. Трябва да си взема маската. Обаче и маската не е за изпускане. Да хвана маската или да забия маската? Оф, подяволите. О, ти си моя герой! Да, видяваме си хубаво в тъмното и... И на свето оставаш. О, колко си мил и мощен. И красив. И това нещо го сънувам от няколко седмици. Мила, това трябва да значи нещо. Имам ли супер сили като теб? Ти? Не. Що? Е как бе, мило? Момичето съня ти. Нали ме спасяваш? Не. Не спасявам теб. Тепта няма в съня. Кво? Коя е тя? Петя, нали?
Кой знае какво друго си представяш нея? Само други момичета ще влада, аз не съм, че е достатъчна. Фо? Как така? Коя е тя? Петя, нали? Кой знае какво си пише? Абе... Матио! Аз не съм взаех репликите. И това нещо го сънувам от няколко седмици. Не знам дали е така. Снимам. Съм на това място. Макар ще кача в пламени, помага. Ами се разбира, по-уш. Извинете ме, бъде. По смисъл с как го гледаш и тогава? Кошият там, шкембе. Шкембе се смеси. Кошият там, шкембе. Кой ще обичеш, мило? Те, не. Това точно не съм шпал. Да, трябва да кажа нещо много важно. Кове ще?